Според данните на регионалната здравна инспекция в област Велико Търново, 19% от педагогическият персонал е преболедувал или е вакциниран срещу COVID-19. 37% са преболедувалите или вакцинирани директори на училища. 16% пък от персонала в детските градини е преболедувал, а директорите на детски градини прекарали болестта или вакцинирани са 33%. Изследвахме причините, които изтъкват педагогическите специалисти, и най-голямата група от причини са това, че имат съпътстващи заболявания, се страхуват за здравето си, и това, че според педагогическите специалисти ваксината не са така добре информирани за ползите от ваксината. Точно от тази почти половината от посочилите, че не са вакцинирани, причина доведе до необходимостта от провеждане на разяснителните кампании. Вакцинирането на заетите в детските градини и училища е ключова важна предпоставка за спокойното присъствено провеждане на учебните занятия през настоящата учебна година. Разяснителната кампания ще бъде по-активна сега през юли и август, защото тези лица, които вземат решение, те трябва да го вземат, когато решат. Нали? Ние не можем да окажем влияние, но и на нашата цел е да осигурим по-безопасна и здравословна среда за обучение на децата. В областта следващата инициатива ще бъде директорите на училища и детски градини да проведат разяснителни срещи с персонала в училищата и детските заведения.